За да покажа как ще стане събирането в от няколко страници, в случая ако правиш за работни дни, това са 22 страници за 22 работни дни. Аз съм направила само с 3 страници. Ето е първата, втората, третата и в четвъртата ще сумираме. Първата, ето я. Важно е всички клетки, всички числа, които ще събираме, да са в една и съща клетка. Примерно, това число е в клетка B2. Трябва да го събереме с друго, което също трябва да е в клетка B2. И на третата страница, третото число също трябва да е в клетка B2. И в страницата, в която ще събираме, записваме формулката. Аз направо я пействам, за да стане по-бързо. Като ето имаш сумата от страница 1, клетка B2, страница 2, клетка B2, страница 3, клетка B2. Ти продължаваш страница 4, клетка B2 и така нататък. След това курсорчето ти щрака тук след последната скоба. Натискаш Enter, отиваш на следващия ред и веднага програмата ти изчислява колко е сумата от трите страници. Връщаш обратно и изчакваш да ти дойде тънкото кръстче. Виждаш, с дебелото, ако теглиш, нищо няма да стане. Ето с дебелото. Теглим, обаче не става нищо. С това, ако теглиш, вече се получава, теглим до там, докъдето искаме да сумираме, в случая до 17 ред. Ето. По същия начин искаме да съберем всичко, което е в клетките C2 от всички страници. Аз пействам и само тук записвам C. Момент само. Ето C. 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 Ти караш така до последния ред и по същия начин дърпаме до 17. След това правим за D и така нататък. И това, веднъж като го направиш, вече за следващите изчисления, за следващия месец ще имаш готови написани формулите. Няма нужда наново да ги пишеш.